I've been Хората смятат, че Джъстин отново използва наркотици. И макар той да твърди, че пуши само трева, мнозина смятат, че взима по-сериозни наркотици. Той изглежда слаб, изнемощял, неориентиран и има нездравословен вид. Хората казват, че той е 30-годишен мъж с жена и дете и трябва да бъде по-отговорен и да се грижи за семейството си, а не да пуши и пие с приятели по цели нощи. Джъстин Бийбър преди е признавал, че е имал сериозен проблем с наркотиците, смесвал е всякакви наркотици и е бил на крачка от смъртта. Тогава бившият му мениджър и хората около него му помогнаха да се измъкне от тази зависимост и да се спаси. Джъстин се обърна към Бог, започна да води по-здравословен живот и по всичко изглеждаше, че проблемите му се останали в миналото. Но както виждаме от последните му снимки в социалните мрежи и папарашки снимки, нещата не са никак розови. Селена Гомес се сгоди за музикалния продуцент Бени Бланко, който е създал множество музикални хитове, включително и някои песни на Джъстин Бийбър.